За календарната 2018 година в Драматично куклен театър Васил Друмев са реализирани 16 премиери, 10 за възрастни и 6 за деца. Над 28 000 души са посетили спектаклите на театъра. Реализираните приходи са в размер на около 151 000 лева. Най-големите успехи в пък са свързани с спектакъла Нирвана, подчерта Димитър Димитров. Спектакълът Нирвана, който се появи в нашия афиш през 2018 година от Константин Илиев, донесе няколко награди на екипа. Първата е от Международния фестивал Друмеви театрални празници Нова българска драма 2018. Постановката е на режисьора Максима Боева. Всъщност Максима Боева и двамата актьори завършиха по-миналата 2017 година в класа на професор Марков. Те веднага анонсираха своето желание да се развиват в професионална посока на нашата сцена. Продуцирахме това представление и продължавам нататък с неговите активи. На Международния фестивал спектакъла на Максима бе отличен с два приза в категориите цялостен спектакъл и за женска роля на Ирина Митева за ролята на жената в Нирвана. На Националния фестивал на малките театрални форми 2018 във Враца спектакълът получи 4 награди. За режисура на Максима Боева, сценография на Борис Далчев, мъжка роля за Александър Евгениев и женска роля на Ирина Митева отново за ролята на жената. Максима Боева бе отличена в първото издание на творческата награда за млад театрален режисьор Слави Шкаров. Нашия театър е единствен в България, който има 3 щатни режисьори в период, когато театрите се освобождават от щатните режисьори. Това са Съби Събев, доцент доктор Валери Парликов и Максима Боева. Сред успехите на Шуменския театър Димитър Димитров спомена участията в международни форуми на постановки, реализирани в театъра. Детските ни спектакли участваха в няколко престижни театрални фестивала. Постановката «Рошлю и комините» от Кина Къдрева се включи в 19-то издание на Международния фестивал на спектакли за деца «Вълшебната завеса» и в 8-ми международен фестивал «Куклен театър без граници» в Москва. «Цветни вълшебства» от Румен Николов участва в световния куклен фестивал «Хармония» в град Пукет, Тайланд. И докато едната от техническите задачи пред театъра е да се пребори с лошото наследство от предишни години, в които от покрива се е стичала вода, ето какъв е творческият план за следващите няколко месеца. Започваме януари месец с дни на Шуменския театър на столична сцена. Ще бъдем на 22 януари пред публиката на театър Българска армия с сценичната акция «Куцулан или Вълча Богородица» от Константин Илиев, режисьор Валери Параликов. Акцията участва в номинациите за национални награди ИКАР 2019 в категория режисура. На 24 януари в театралната работилница с формато зала Underground представяме театралната акция «Гласове и лица», с която участваме в селекцията на Националния фестивал на малките театрални форми 2019 във Враца. На 30 януари комедията «Ще ти разкажа за Америка» гостува в театро София. Спектакълът участва в селекцията на националните награди «Златен кукерикон». В момента в театъра текат репетиции на танцовия спектакъл с хореограф Стефания Георгиева «Кукери». Стефания също е постановчик и хореограф на този проект. Премиерата на «Кукери» се очаква във втората половина на февруари. Проектът се реализира с съдействието на Етнографски музей на открито «Етър». Следващата седмица започват репетициите на авторския проект за деца на режисьора Съби Събев «Изгреяла е месечина». Както подсказва самото заглавие, това е един проект на фолклорна основа. Руският режисьор Олег Лабозин пристига през март, за да постави детската пиеса «Котето Джав» от Григорий Остер. Паралелно с него Панайот Панайотов от театър Пан започва реализация на шуменска сцена на свой авторски образователен спектакъл «Книжни сладкодумци». В началото на април ще стартират репетициите на постановката «Последната нощ на Сократ» от Стефан Цанев с режисьор Евгений Будинов, който всички вие познавате от неколкократните му изяви на шуменска сцена като актьор.
театралния сезон ще завършим с реализирането на другия международен проект «Кафетови» от Хория Гарбея. Постановката е на Лучиан Сабадос, директора на театър Мария Филоти Браила. Шуменският театър ще бъде съучастник и продуцент на един независим проект с заглавие «Кризисен център» под текст на Михаил Казаков. Работиме върху текста, т.е. вече текстът е завършен и може да се работи по него, така че вчера стартира на маса проекта. Режисьорът ще бъде Събев, Тодор Василев ще се погрижи за музикалната среда, актьори Силвия Петкова, театър София, Ники Станоев, свободна практика, Юлиан Рачков от театър София, Иво Йончев и Ивайло Захариев. Няма нужда да ви го представям, защото ако не сте го гледали в сериалите и другите филми, които е снимал, то поне сте го гледали в Хлапачката от 13-ти етаж. Този проект предстои да излезе също някъде през юни месец и активно да се играе и през лятото. Нови акценти ще има и в театралния фестивал, който по традиция се реализира през месец май, подчерта Диана Христова, председател на управителния съвет на Сдружение Нова българска драма. Януари е месеца, в който подготовката на поредното издание на фестивала Нова българска драма е в свой един напреднал етап. Получихте информация в края така на месец ноември за едно общо събрание, провело се на членовете на Сдружение Нова българска драма. Част от дневния ред на което бе дискусия и вземане решения по някои основни, във времето развили се, излезли и предложени като идея въпроси, по които дискутирахме и взехме решения, свързани с някои нови моменти в общия облик на фестивала. Те са единствено и само в посока разширяване съдържанието на фестивала и неговото обогатяване. Започвам от предложение, което беше внесено за промяна на името на фестивала. Знаете, че до последното издание през 18-та година, той беше международен фестивал, Друмеви театрални празници, Нова българска драма, Шумен 2 и поредна година или която е. Като всеки един форум, той във времето има своето развитие. Много често в чисто разговорен план, не само за удобство, а и чисто по линия съдържанието на фестивала, сме си казвали, че като че ли е по-добре да наблегнем единствено и само на наименованието Нова българска драма. Бързам да кажа, че в това се влага обсег да бъде не само съвременната българска драматургия. Продължаваме в програмата на фестивала да бъдат включени интерпретации на класически български драматургически текстове. По линия на това да бъде театрален фестивал, който включва в себе си и международно участие. Също смятаме, че е така по-удачен вариант, тъй като, така за съжаление, особено през последните години международното участие не бе толкова изявено. И в един момент, когато даден фестивал има своята амбиция и претенция, в добрия смисъл на думата, да бъде международен, а в програмата му се явява само един чужда трупа, която е правила българско заглавие, или пък по някой път се случва така, че няма и такова, малко е уронващо престижа на фестивал. Затова в крайна сметка се спряхме на това наименование и през 2019 вече той ще бъде под формата театрален фестивал Нова българска драма Шумен 2019. Пак казвам, като в това, като съдържание, включва всичко. В тази посока фестивала запазва трите си основни направления: преглед на спектакли, авторски прочит и съпътстващата програма. Новият момент в направление преглед на спектакли е едно разширяване обсега на спектакли не само от драматичните театри, разбира се, професионални трупи, било то държавни или частни, но обръщаме поглед и към куклените театри. И тази година, наред с традиционно изпратените писма до всички колеги, до отделните театри, бяха изпратени писма до куклените театри. Сред новостите в фестивала Нова българска драма е факта, че за първи път ще има награда на публиката, която ще се връчи на най-предпочитания спектакъл, подчерта Диана Христова.